През уикенда наш екип се опита да разбере защо една от големите медии не кани лидерът на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров. Представители на медията се скриха и не дадоха оправдателна причина за цензурата, която налагат на един от основните кандидати в битката за София. Здравейте, защо е заключено тук? Искаме да говорим с BTV. Защо е заключено? Кажете за какво става въпрос. Искам да говорим с някой, който е главен редактор. С някой от BTV искаме да говорим. Няма как да говорите с никого от BTV. Кажете си какво става въпрос. Някой пак се е почувствал обиден. Да. Моля? Някой Вие, може ли вашето име? Не може. Защо? Представете един месец господин Сидоров не е участвал в BTV. Не, чакай. Каква е тази цензура? Вие кажете, представете се. Нямате бадже, не виждаме бадже. Да, нямам бадже. Къде е бадже? Прибрал съм го. Искаме да говорим с някой редактор в BTV. Няма как да говорим с никого. И как така няма кой да говорим? Защо господин Сидоров един месец не е допускан в BTV? Тук е предизборна кампания. Извикайте някой да говори с нас. За тази цензура, добре, брутално. Значи вие няма как да влезете вътре по принцип. Не, аз не държа да влизам вътре. Разбирам ви, да. Ще попитам, нямам идея дали ще иска да излезна. Да, добре, попитайте, чакаме тук. Да, нека. Защо не? Кажете, елате да отговорите на въпросите ни. Защо цензурате, господин Сидоров? Чакате да излезете, защо се връщате? Международника? Ами да каже, ето. Вие сте? Да се представите? Здравейте. Аз работя тук. И добре, представете не как мога се за конкурентна медия. Не какво? Мога за конкурентна медия да казвам нищо. Говорете, как се казвате? Представете се. Ма не ми препречвайте. Защо цензурирате телевизия Алфа? Вие сте редактор тук, нали? Не съм никакъв. На новините? Не ме блъскайте, господине, не е културно. Не, вие ми заставате на пътя. Вие ме блъскате в момента. Кажете, защо те, господин Сидоров не гостува в BTV? Кажете. Отговорете на въпроса. Защо бягате? Защо господин Сидоров не гостува в BTV? За кампания сме, кажете. Защо се държа така грубо този господин?